този епизод ще ви сервираме кошмари екстра качество. Това ли ви е кухнята? Ох! Ужас! 100% натурален и неподправен ужас. Ами защото са шибаняшки поръчки, зато и става бавно. Език ще ми поръчват, сякат го нямам в менюто. Втори език ми поръчват. Още едно пиле Мексико. Това е овчарска салата, царевица не се прави. Ами искат сами. Абе как искат царевица? Царевица ще ми е дата. Ама не се подсмивай. Алло! В този епизод нервите на някои хора няма да издържат. С тези тук няма ти помогна въобще. Казвам ти честно. Цялата кухня ще бъде разрушена. Тук е тия буклуци. Майка им ще... Ужас! Днес кошмари в кухнята ще отбие от магистралата и ще се разходи до едно нетипично българско село. Живо и пълно с гладни за забавления млади хора. И тъй като гладът е по-силен и от тока, днешният ни герой решава да отвори подобаващ ресторант в това екзотично българско село, разположено на около 40 км от Пловдив. Казвам се Велин Конарев и съм собственик на ресторант Талисман. Нашия ресторант се намира в село Градина. Понеже село Градина е най-голямото село, което е в региона, 3000 човека и обичат много забавленията. Да хапнем. Шкаф, добре. Сега и вашето пристига. В село Градина има 4 ресторанта. Това е най-голямото заведение. Нашия ресторант е по-хубав от другите. Това заведение е правено от клечки за зъби, обаче е направено уникално. Ето 170 лева. По стените съм сложил неща, които са мои спомени от Мексико, от Тайланд, от Бали, свързани с мои пътувания. А пътуванията са най-вече с цел удоволствие. Във всякакъв смисъл. Знам, че участвам в острова на изкушенията. 2007 година. Хората смятат, че само грозните мъже разбират от романтика. Хубав човек. Ами там е различен, а тук е съвсем друг. Ужас. Ила, тати. Казвам се Вероника. Вероника влезна на Велин в живота. Но не и в управлението на ресторант Талисман. Не взимам пряко участие, не взимам решение, гледам само да помогна. Помагам му с обзавеждането, примерно, на ресторанта. Аз харесвам по-друг тип ресторанти. Иска модерни ястия. Вечерила съм и съм обядала в Буржал Араб в 7-звездния хотел. Иска по-изискани неща. Тя е изискана жена. Аз съм от Кърджали. Тук съм заради Велин. Идеята е ние тук да станем като център на местните жители, а и не само на местните, с тенденция да привлечем и околните региони. Село Градина. Център на развлекателната индустрия. Училището е близо и деца идват. Това им харесва билярда. Имах тенис маса. На обед идват да хапнат. Готвено някакво. Не. И супи ни предлагат. Да. Нямате и готвено. Основното, което е в менюто, това са ни специалитетите. Това е хайдушка баклава, пиле по-тайландски, пиле Мексико. Ние само ползваме името. Това не е оригиналната рецепта и това е нещо, дето се харесва тук. Но няма нищо общо с храната, която се сервира там, в тези страни. Но пък провокира. А тогава искаме този специалитет пиле Мексико. Това са направени, за да се харесва на местните клиенти. И това са едни от най-поръчваните неща в ресторанта и най-харесваните. Хайдушка баклава, пили по-тайландски, пили Хайдушка Мексико. баклава, това трябва да е нещо сладко. Не. На Нова година всъщност 98 хайдушки баклави имаха тук хората и вече като се запънаха за тая хайдушка баклава и казвам, че това е невъзможно за толкова хора, че аз цял ден трябва да планирам, да. Преди 3 години хората си носиха столчета от къщи, за да сядат в заведението. Много силен е бил ресторанта. А в момента имаме 100 места. Не можем да ги запълним и на 50% капацитет. За мен този ресторант не върви добре. В пъти е паднал прихода на заведението. Зато отчета изкарах месечния за септември. 900 лева оборот. Аз с моите приятелки, сам като излезнем на една женска вечер, правиме месечния ти, да не кажа половин месечния ти оборот. Май приятелките са повече от клиентите. Не е добре. 900 лева оборот на месец. Ние се самоубиваме тук просто.
Не може дори да се избие разхода за персонал. А персонал не е като да няма. В момента работим 3 сервитьори, 1 барман и 1 готвачка. Аз съм единствената готвачка в ресторанта. През деня няма готвачка, от следобед. Когато се наложи да влезе човек и да помага в кухнята ми, автоматично влиза сервитьор. Тук даже ми е по-спокойно бе, отколкото отвън. Сервитьор, ако готвач. Всичко го правят от желание и да помогнат на мен и на заведението. Работата е зле, щом всички искат да помагат. Аз не съм участвала в създаването на ресторанта, но ми се ще сега да помогна нещата да тръгнат. Не знам, може би сме ми омръзнали като интериор и като обстановка. Не ми харесва пода, примерно. Просто този пот от край време искаме да го променим. Аспиратора малко може зор да ми даде, ама мивките с удоволствие ще ги изкърт. Нямам необходимото за една ресторанска кухня. Абе, нищо не харесвам. 6 години след отварянето вече сме на ръба. И персоналът е на ръба. Аз ще им бия шута преди шеф Манчев и се тръгвам. Заведението ни е пред фалит. Просто заради тези хора, които са от толкова време с мен, го поддържам със собствени средства. Мисля, че може да тръгне. С правилните решения ресторанта може да е успешен. Жена ми казва, че това не е последната битка за оцеляването на този ресторант. Битка последна за оцеляване от любимите ни е. Поредният кошмар ме доведе в село Градина. Намира се между Пловдив и Първомай. Това е един от най-богатите райони в България на зеленчуци. Потърсиха ме от ресторант Талисман за помощ. В началото се замислих какво ще правя аз тук, дали ще мога да им помогна. А то какво се оказва, че в това село има доста живот и много млади хора. Отивам да проверя от какво имат нужда. От теб, Манчев, от теб! Мале, какво посрещане? Чак срам ме хвана. Жените от сутринта работа не са хванали. Ужас. Ужас. Ресторант Градина Талисман. Промоция. Поръчайте нашите специалитети пиле по-тайландски. И вземи солата безпатна бира. Тук е малко безпатна, тук без солата сме го изпуснали. Добър ден! Добър ден! Как сте? Добре. Коя е Вероника? Здравейте. Вие сте? Велин, Велин. собственика. Вие сте инициаторката. Очакваше ли, че ще дойде? Не. Не? Защо? Интересни. Не знам, помислих, че като локация няма да ви е интересно. Защо да не е интересно? Погледнете какво страхотно място, Градина, пък от друга страна и село Градина. Да. Много хубаво място. От колко време го имате този ресторант? 5 години вече. 5 години? Да. И? Как е? Ами все по-зле. Вече и ние сами се лутаме и не можем да открием причина. Аз според мен не може да намерим правилната концепция ли, не знам как да кажа на ресторанта, не знам какъв е. Маси, сепарета, билярдна маса, изобщо цяла 3 вида концепции има вътре. За първи път ще дегустирам от билярдна маса. Да. Някъде има роял, тук билярд. Добре, да видим менюто. Танче, ти си? Ще ви обслужва Таня. Сповядай. От твоето име никога не може да се забрави. Ти? Да, не може. Само с такава ли панелка работиш? Да. Добре, знаеш какво ще си поръчам? Поръчам салата Талисман. Как я правите тази салата? Да обясня какво има вътре в нея. Да, разбира се. Така, домати, краставица, млечна, руска салата, зеле, варени картофи, луканка, кашкавал, сирени, яйце. То много неща. Голямо и хубава салата. 650 грама. Гледам, че всичките салати са по 650 Да. грама почти. Много, бе. А отвънка специалитетите, които са? Направо ги поръчвам и 3 специалитета. Добре. И нещо за десерт, какво ще ми препоръчаш? Палачинка с шоколад или сладко? А само палачинка ли имате? Да. Училището не е ли наблизо тук? Да, наблизо. Като е наблизо, прави ли сте някакъв десерт да ги привлечете? Те нали да играят билярд? Не сме правили. Според мен тук вие не може да бъдете само ресторант, тъй като вие привличате, имате билярд, имате мека мебел, така че е хубаво да има абсолютно всичко. Да. Добре. Значи поръчай ми тези неща и една водичка ще те помоля. Добре. А и лютите чушки да не ги забравим. Няма. Ще ми тая какво ще се поръча. Аз съм свикнала, като дойдат хората, каквото се поръчат, разкарат те с цялото меню и наядат се и си хванат пътя. А ние ще поостанем. Хайдушка баклава, пили по-тайландски, пили Мексико, салата Талисман. И лючи чушки да не забравим. Окей. Докато Таня е в кухнята, Манчев ще поразпита сервитьорка номер 2. Златки, ела. Как си? Добре. Приятно ми е. И на мен, Златка. Кога има работа? Повече на обяд или вечер? Ами вечерта. А през деня какво правите? Кафета. И готвим. Готвите? Кой готви?
Ние? Вие? Сервитьорките? Да. А готвачката кога идва? 4:30. През деня какво правите? Готвим. Всички сервитьорки готват? Да. Стига, бе. Да. Аз за първи път го виждам. Сервитьор, готвач, това е нова професия. Аз се гордея с това нещо, че съм обучил стария си персонал на почти цялото меню и могат да готвят всичко от менюто. Не носа с готвач. Коя готви най-добре? Това не мога да го кажа. Ма Таня, ама сега се разбрах, готвачката идва в 4 часа. Повядай. Така ли? 4:30. 4:30. И вие през обяда какво правите? Обедно меню правите и не правите? Не правим само с менюто, каквото има. И вие си готвите. Да. Браво! Което можем, готвим. Да. Супер! Само дето Бонка не е особено доволна от това. Не трябва всеки да влиза в кухня, защото няма смисъл от готвач тогава. Като дойдат клиенти, да влизат да се правят яденето и да излизат. Коя от двете е по-добра? Тя. С специалитетите. Ти? Да, аз. Добре. А сега ти ли ще влезеш да готвиш? Ами ако желаеш, аз ще влезна да ти ги направя. Първо ще го направи готвачката, после ти ще влезеш и ти ще го направиш. Добре. Един от специалитетите. Добре. А ти? Ти какво ще направиш? Пили по-тайландски. Пиле по тайландски. Да. Добре, и ти след това пиле по тайландски. Искам да видя как ще го направиш. Какво има? Готова ли е салатата? Вие наценихте на. Бонче, включвам това. Защо? Ама не сега без Ами аз ще си го направя вече. Кой има? Спокойно сега. Ами искало да сме готвили. И ние също ще направим. По един специален. Не, първо готвачката, тогава ние. И така ли? Добре, значи изчакайте тогава. Искате ли да видите това чудо? Готвещите сервитьорки от село Градина. Добре, значи изчакайте тогава. Веднага след рекламите. Златка по тайландски, Таня по мексикански, Пиле по градински и още. Това ли ви е кухнята? Ох, Ужас! Цялата кухня ще бъде разрушена. такива буклуци. Майка им ще... Ужас! Шок и ужас в село Градина. Веднага след рекламите. Сега в Кошмари в кухнята. Нашия ресторант се намира в село Градина. Основното, което е в менюто, това са ни специалитетите. Това е хайдушка баклава, пиле по тайландски, пиле Мексико. Готвите, кой готви? Ние? Вие, сервитьорките? Да. Сервитьор, готвач, това е нова професия. Всичко това се случи преди рекламите, а дегустацията в село Градина едва сега започва. Шеф Манчев поръча специалитети като хайдушка баклава и пиле по тайландски и мексикански, но по традиция първо му носят салатата. Майко, коя е тази салата, човек? Повядай. Изяждат ли тази салата? Да. Ма тя като си я хапна тази салата и повече друго не поръчват, нали? Еми да. От двете страни на салатата имаме млечна салата, хубаво направена, но безсолна. Няма никакъв вкус, гарнирана с царевица. Не мога да разбера защо слагат царевица в тази салата. Руската салата е вкусна, пак безсолна. Картофената салата по същия начин. Съгласна ли си с мен? Да, съгласна. А защо не ги вкусяват? Не знам. Като ми занесем, те си овкусява. Не. Искат те да си го вкусяват и затова сол ни слагаме. Добре да ни дадем едно картофче и да почне да си го режат едно доматче и те да почнат да си го режат и по-соли оцет. Всичко трябва да се вкусява. Ай все пак има някакъв почет на готвача. Кажи сега на готвача, какво съм ти казал. Бонче, шеф Манчев хареса много руската салата. Обаче млечната салата, варените картофи са безвкусни, безсолни. Да, аз като не слагам сол, Трябва няма да бъдат овкусени. Само, че като имаме овкусена, примерно нещо сме овкусявали и после казват да е без сол, да е без това, без онова и трябва да правиш ново или казваш, че го няма вече и това е. И салатата е много голяма. Голяма е салатата, ма те хората идват да се наяждат. Те Трябва много да ядат. картофите готови ли са бе? Готови са, Бонче. Специалитет номер 1. Пилето по тайландски. А ли пиле по тайландски? Повядайте, това е да, пиле по тайландски. Ти била ли си в Тайланд? Не, А шефа? да. Добре, аз ще го питам него тогава. Пиле по тайландски, това за мен е пиле с сметана, кисели краставички и гъби. Няма нищо общо с тайландското пиле. В Тайланд трябва да има други неща. Кокосово мляко, малко кориандър, неща, които са съвсем специфични за тази страна. А тук гъби, кисели краставички. И гарнирано, разбира се, с пържени картофи. Защо давате бланширани картофи в това? Защото са тия полезни. В градината хората си отглеждат хубавите картофи, а тук бланширани картофи. Парцетата да ядат. Кажи го. Шеф Манчев каза, че това нищо общо няма пили по тайландски. Тук трябва да бъде с пресни картофи, защото ние си отглеждаме картофи, не с бланширани картофи. За пресните картофи съм абсолютно съгласен, само че малко с готвачката имаме спор за пресните картофи тук. Бавно стават просто.
А тук няма кой да чака. Пили по-тайландски, ние само ползваме името. Това не е оригиналната рецепта и това е нещо, дето се харесва тук. Използвахме една игра с имена, клиентът да прояви някакъв интерес към ястието, да го опита. Хайдушката баклава също. Какво е това? Хайдушка баклава. Кое е баклавата? Не знаеш. Как можеш да сервираш нещо, което не знаеш? Къде е баклавата? Каква е връзката с баклавата тук? Не знам. Шефа ли измисли? Да. Шефът каквото каже. На времето хайдутите сигурно това са яли. Панирано пиле с кашкавал, редуциран балсамик, колюти, чушки и лимон. Кисели краставички служили? Оли, не знам дали служих кисели краставички. Как няма да сложиш Оли, кисели не краставички? помня, не знам. И за украс са сложили малко чушка с кисели краставички. Това може да го кръциш по всякакъв начин. Пиле фантазия, панирани пилешки филенца с кашкавал, пиле по парижки, пиле по ноазийски. Може и мускетарската луничка, така каза. Защо така сте го кръстили? Шефа така е решил. Я го вики шефа да дойде. Шефе, Имам въпрос. Защо си кръстил по този начин? Ами, седяхме тук една вечер и така спонтанно ни дойде името, защото е редено, а пък е месо. Хайдутите какво ядат? Месо. Панирано. Ами, Не, хайдутите в гората са имали да го панират. Какви ли не работи правят хората за едното ядене? У нас и по света. давайте пилето Мексико. Пиле по мексикански. Да. Ти в Мексико ходил ли си? Да. И? Точно това не съм гоял. Пиле Мексико е по-скоро с това, че с някакви спомени от Мексико. И... Няма нищо общо с Мексико. Ма нищо общо. Това е новата версия за локалния пазар. Но има и по-нова, аматьорска. В момента съм им поръчал на сервитьорките да видят те какви готвачки са, защото разбрах, че в 4:30 ти идва готвача. Точно така. И те готвят през цялото време, Злати, идвай да помагаш или че ще се готвиш. а те трябва да я сервират и да готвят. Естествено. Майко. Оф, тук даже ми е по-спокойно, бе, отколкото отвънка. Научени сте. Научени научени сте. да тичат. Да. Тичат, наистина тичат. В тръс са Аз съм постоянно. ги виждал, когато работят, тичат сервитьорите. Дори и Златка тича. А като се развърти в кухнята, няма кой да я спре. Очапа ми, схвърча си. Кой направо. Да ми е лошо, ми става, хич няма да гледам. Слона изпадаха неща, такова всичко направи лом за една секунда. Аз най-много отнема и страх в кухнята. Това ти ли го сготвиш? Шеф Манчев сигурно ще пощади сервитьорките, защото не всеки ще влезне да го направи. Вкусно направено. Също като другото. Според мен тук царевицата е излишна. Това може да го вземеш. Иначе е вкусно направено. Ма не, тайландско. Няма. Ето, вземи го и мексиканското. Хареса му много. Обаче, само че не му хареса, че с царевица. Това какво е? Това е хайдушка баклава. Хайдушката баклава. Я да видим дали е същата като тази, която аз съм си поръчал. А тук зелена салата. Да. Ти защо сложи зелена салата? И така за украса сложа. А тук що няма зелена салата? Не знам. Аз одеви забравих да сложа украса марул, фаунове, няма значение. Абе има! Има едно основно правило в кухнята. Когато даваш едно ястие, в следващия ден трябва да е по еднакъв начин. Може и то да е почти същото или малко по-солено най-много да е. Да, ама не. Първата хапка няма сол. Не може ли без сол да готвите? Не слагайте сол, то няма сол. Каквото каже шеф Манчев, това ще правим сега, нали? Зато и човека е тук. Сега си тръгвам. Днеска бях клиент, утре ще бъда в кухнята, така че се стягайте. Ако шеф Манчев утре влезне в моята кухня, не знам какво да правя. Ако имаше друга врата, сигурно ще да излезна. Ама няма друга врата и няма да можеш да излезеш. По-скоро Манчев ще влезе. Ще влезе в ролята си. Кошмари в кухнята, ден 2. От вчера съм в село Градина, което се намира на 35 км от Пловдив. В ресторант Талисман. Знаете ли къде е ресторант? Там вътре. Ресторанта никой не го вижда. Вчера опитах мексиканско, тайландско, хайдушко пиле. Днеска влизам сигурно в интернационална кухня. Безплатната бира вече е безплатна бира. Оправили са бирата, което е супер. Един ден виж колко бързо стават нещата. Като влезнеш вътре, имаш усещането, че влизаш в каубойски бар. Стените са направени с плоскост. Талашит. Да не говоря за пода. Пода е мукета си, сте си го сложили в градината и изведнъж сте си го пренесли вътре в ресторанта. Супер набръчкан, мръсен, гаден, отвратителен. Един вид сепарета, дървени маси. Друг вид сепарета, в средата билярдна маса. Представете си някой сяда тук, еде супа и ти играеш билярд. И тук изведнъж пам и му удръш ръката и той хоп си разлива супата. Но по-важното е какво ще заваря в кухнята. Обличам курката и влизам. Да дойде, да види, може да избягам аз от кухнята, но да види какво е. Добър ден. Добър ден, шеф Манчев. Това ли ви е кухнята? Ох,
За съжаление това. Колко време си тук? Ако имах възможност, щях да избягам от тук направо. Това не е кухня, бе, хора. Каква е тази кухня, бе? Каква е тази кухня, бе? Нищо не прилича. Как работиш тук, бе? Много трудно се поддържа, не може просто да се поддържа. За 5 години нищо ли не направихте? Шефа гледа отвън заведението да поправи това онова. За кухнята не остават пари, а според мен кухнята е най-важна. Абсолютно, че е най-важната. Тук това е като кухня на детски лагер. Ужас. Ужас. Тая кухня според мен не е за работа, да ти кажа. Не, изобщо не е за работа. Та е един шуп. На Манчев направо му стана лошо. Аз излизам малко да взема въздух. Направо не мога повярвам. Ела, ти ми трябваш. Как мога да работите с тази кухня, бе, хора, бе? Това е недопустимо, казвам ти честно. Как мога да работите с тази кухня? Можеш ли ми кажеш? До сега се справяме, ама... Ма как се справяш, бе? Това е туристически лагер. Чук и гек, част от трудово обучение. Печка имаш ли? Само котлони ли имаш? Само котлони. Кухня без печка е. Как може да работите? Какво готвите? Само тигани, фритюрници и... А това е принцеси. като домашни потреби. Така е. Това отзад се запали, това трябва да са ти плочки. Това го знам аз. Знаеш? Абсолютно всичко Как знам, искаш да направя? Аз какво да ти помогна? В тази кухня аз какво да ти помогна? Аз ще оправям. Вече стягам се и ще сменям всичко както трябва. Кога? Кога? 10 дена. 10 дена. А 6 години какво прави преди това? 6 години все парите не достигат. Първо трябва да се инвестира в кухня. Тази жена почва да готви. И казва, шефе, до тук съм, не мога повече. И разбираш, и защото ти не си е подсигурил. Нямам хладилници, нямам тигани, нямам плотове, нямам нищо. Аз не мога да се разгърна. Ами виждам, Зор, сега примерно, ако той е тиган, имаше къде да го оставя, дори на някой не работиш котлон, аз щях одели двете поръчки. Имам поръчки, Бонче! Къде дойдоха тези поръчки, бе? Тук нали на обяд нямаше работа. Ти твои приятели ли покани? Не. Слушаш ли? Малко, може би, някой е чул. пържола на Сме чули, че сме тук, така ли? Сигурно са чули, да. Иначе по принцип аз нямам никой на А обяд. с 2 филийки хляб, Пилешка една пържола? овчарска салата, Така? пиле Карата да ти я по-тайландски с картофите и един език, Едното парче на скарата. език в масло. Език нямаме. Кажи им. Споведайте, обаче в момента телешки език нямаме. Вие нямате, ама хората си го искат. Избрахте ли си? Да. За мен един телешки език. Език нямаме в момента. Така ли? Да. А тогава искаме този специалитет пиле Мексико и една овчарска салата. И аз ще искам една овчарска салата, само ще е без яйце. Език ще ми поръчват сега, като го нямаме в менюто. Втори език ми поръчват. Кажи, че нямаме език. Обясни. Ние в момента го нямаме. Нищо го няма в менюто. Телешки език нямаме. Какво правим сега? Как какво? Чакаме. Пилешко филе на тиган. Ами ето ги, нали имам? А още едно. Ние първото не сме издали. Колко време се чакат за поръчки? Половин час. Ами защото са шибаняшки поръчки, зато и става бавно. Шибаняшките поръчки идват от какво? От това, че вие шибаняшкото меню. От вас, че вие не сте си организирали правилно менюто. То затова е така. Аз мога да обслужа 5-6 маси без проблем. Пиле Мексико. Още едно пиле Мексико. Чакай малко сега. Спрете Две го. пили Мексико Спрете го имаш. това. Ви сега, те ще ядат да потраят малко. Имаш едно тайландско да ти почакаме. Таня, спирай ги тия поръчки. Колко на тигани имаш? Ами не ще изчакат, просто. Не бе, те ще си тръгнат. Колко Мексико имате? Две. Ми направи това, какво правиш сега в момента? Сега тайландското да изкарвам. Ето тиган, що не го правиш? Тук имам да панираме и сега. Какво? Лейки с сладко кисел сос имаме. В смисъл, това има да се прави, нали? Да. Добре. Пържолата на тиган ли? А не на скара. Не, на тиган. Изключвам скара. Бонче, чакам тайландско Ето, върви и и Мексико. Мексико, да, знам. И аз поръчах специалитет, който още не е дошъл. И сачове ли правите? Да. Сачови правим и става зле. Стават батак. Война. Всичко стана, бомба е паднало. Това е много голяма порция. Абе, изяждат ги бе голяма порция. Изяждат си, хората Това е са... много голяма порция, бе. Каква е тази порция, бе? Това е за 3 човека, бе. Хората са Ма сетнали погледни, бе. Това е 1 килограм. И сайкаш какво ще сложиш отгоре. малко, само да... Готови поръчки имам ли? Имаше, ева. Вземай. Давай. Ма погледни. Господи мой, Не, направо. той се разтопява. Лимон. Кошмарите ме доведоха в село Градина, ама наистина истински кошмари. Често ви казвам. Това е овчарска салата, с царевица не се прави. Ами искат сами. Абе как искат царевица? Царевица ще ми я дадат. Ама стегнете се. Що не им сложиш и артишок? Що ми искат? И царевица, и тази салата е 600 грама. Направо Върни на кантар. 793. Ма вие сте луди, бе, хора, бе. Това е продукт,
колко пари взимате на тази салата? 4 лева. Печалба няма, но важно е клиентите да са доволни. Доволен съм от храната, просто без забележки. 4 лева? Да. Тя не струва толкова. Салатата овчарската. Вие сте вложили повече продукти, колкото струва салатата. Има колежка, където я продава за 2,50. Овчарска с яйца, заповядай. Ужас. Ужас. Поред мен можеше и по-добре да се справим, ако имахме удобство да работим. Ето виж, влизат 4-5 маси и става батак. Ами аз се влизам, получава така. в случая влизам и аз в кухнята. Ти се гордееш всичките, че всички готвят тук, нали? Таня е направила минимум 500 ястия. Аз мога да гарантирам. Точно сега не съм ги борила. Сервитьорките, като дойдат да готвят в моята кухня, аз като влезна и после ми са вдигнати нервите, постоянно сме в конфликт. Усерие всичко и излезне. То така и аз мога да дойда цяла вечер да хвърлям, до сутринта ще работя, обаче да ми чисти. Те мръсни чини, кой ги мие? Ами готвачката ги слага сега в мивката и ги мие накрая. Ма поне не ги слагайте тук на това. Тук трябва да има плод, там това да си е в края и тук да се слагат мръсните. Там се слагат мръсните. Майко, махни ги от тук, това ме дразни много. Махни ги от тук. Бонче, колкото и да ти е мъсно, си ги слагам. Ама няма къде да ги слагате. Гледай погледник. То е нещо страшно. Това така ли го държите? Ма не се подсмивай. Алло, тук сменяш плотовете, плочки, цялото, бели плочки, горе се бойдисва до тук, долу се слагат плочки, това се разкарва един хубав плот и тук един хубав плот. За една седмица го правиш, даже нощно време да ти го правят. След 10 дена ще се върна. Не видя ли променена кухня, няма да ти помогна. Това ти го заявявам най-отговорно. Иначе си тръгвам. След 10 дена искам кухнята да е перфектна и аз да имам какво да ти помогна. С тези тук няма ти помогна въобще. Казвам ти честно. 10 дена ти дам. Цялата кухня ще бъде разрушена. Това ще е първото нещо. Защото тук не е удобно за работа, не е удобно за поддържане. Добре, сега ще изчистиш и кухнята. Ще изчистя, А той след 10 дена няма да влезе в тази кухня. И аз ако не е няма оправена. да влезна. Добре. Айде, чао. Той шеф Манчев каза, че тук кухня няма, ама вече ще има кухня след 10 дена. Аспиратора малко може зор да ми даде, ама мивките с удоволствие ще ги изкърт. С чукови ли, с шутови ли, ще я дам тя да изкърти, каквото първо реши. Тая кухня повече не искам да я виждам. Искам да виждам само нови неща и само напред и нагоре. Ей, това е приказка. Еми, Злато, ще затваряме за ремонт. Да се стягаме, да тръгваме. Тогава и това е. Айде. Та да ли ти лошо? Направо. Лошо ми е от всякъде. Така, след 6 години бездействие, шеф Манчев убеди Велин да започне най-накрая ремонт в кухнята на ресторант Талисман. Няколко дена по-късно той изненадващо идва на проверка. Изненада обаче има и за него. Тече ремонт и в салона. Мале, какво се случва тук? Добър ден! Добър ден! Как сте? Абе, вие какво правите тук, бе? Добър ден. Изненада. Няма връщане назад, а? Браво, бе, плочките сменяме, бра. Дадох ви 10 дни, а идвам на 5-я ден на проверка и виждам, че доста добре вървите. Браво, поздравления. Кухнята как е? Все така ли? Я да видя. Все така кошмарно. Как си? Добре. Какво правиш? Все така ли е кошмарно? Я да видя какво Все става. така е вътре. кошмарно. Още нищо не сме правили тук, бе. Какво ще разбиваме тук? Всичко и сега Кога ще почваме? му вида сметката. На секундата мога всичко да изкърча. Така ми е дотегнала. Айде, Бонче, давай да видим сега. Откъде да започвам сега? Давам Откъде ти да започвам? мишките, че най-много... Откъде да започвам? Откъде да започвам? Леко. Ако искам да бия шута, то почти на всичко. На мивки, на аспиратори, на маси. В кухнята беше на война нещата. Тук тия буклуци. Майка им ще е. То всичко, то няма едно, което да ми хареса. Днеска изхвърляме цялата кухня и започваме с пода. Какво ще слагаме на пода? Гранитогрес. Фаянс слагаме, за да може тук, както бяхме обещали, да е топлинна част. Ще стане и това нещо. Чисто нови плотове и за вас малко изненада сме приготвили. Добре. Нови неща ще има в Ще кухнята. имаш повече ентусиазъм да готвиш. Тогава с желание. Ще идваш на работа. Да, просто наистина ми е идвало да си хвана пътя. Сега е момента да си го изкараш за всичко. Фърляй долу, това за буклука. Така, остави го тук. Продължайте да къртите. Така ми харесва. Имам желание да го направя, имам интерес да го направя това нещо и знам, че той ми е спестил доста неща. Искам да те попита нещо. Ти беше по-скептичната в цялото нещо. Независимо от това, че ни беше написала, беше готова и да се откажеш.
Не ти ли дава стимул сега? Сега вече съм оптимист. Някакси на мен ми става по-леко. Все едно, че от себе си махам нещо. Това всичко да исках да го няма. Наистина да го махна. Радвам се много. Оставам ви да работите, да не ви преча. Имате 5 дена. Нямам търпение да видя новия ресторант. Аз не съм участвала в създаването на ресторанта, но ми се ще сега да помогна нещата да тръгнат. Ще се върна след 5 дни. Пожелавам ви успех. Няма да спим. Няма да спим, за да го направим. Добре. Хайде. В следващите дни ремонтът в ресторант Талисман тече на бързи обороти. Велин се заема с кухнята, а екипа на Кошмари в кухнята с останалата част. Работата е много, а времето минава бързо. Преди една седмица дойдох в село Градина, ресторант Талисман. Заварих тази кухня. Велин ми обеща, че ще я смени. А аз с моя екип се взех да променя целия интериор. Нямам търпение да им покажа какво сме направили. Айде бе! О, здравейте! Здравейте! Добре дошли! Как сте? Много добре! За първи път го виждате, а? Все едно нов ресторант виждате, нали? Да, не знам къде съм. Вижте сега, докато правихте вие кухнята, ние се постарахме тук с наш инженер. Успяхме по някакъв начин да създадем по-различен уют за вашия ресторант. Сега просто заведението има вече някакъв живот. Първият път, когато влезнах тук, се спъвах в историята на село Градина. Вашия стар мокет. Хубавото, че се съгласихте, браво, да сложите плочките, което съм изключително горд в това нещо. Знам, че се е струвало. Тук, аз когато дойдох, имаше много деца и е хубаво да има отделен кът за тях. Затова игралната зала за билярд, игралната част, преместихме от тази страна. Да се занимават без да пречат, да хвърчат топки по клиентите, докато вечеря, това също е много добре. Имате 2 нови бар-плота и с бар столче. Знаете, децата като дойдат и играят, е хубаво, много от тях седат прави и гледат. Тук си пият коктейли и така нататък. Има и меню, което съм приготвил за тях, но ще ви го покажа по-късно. Този бар, той тотално променя вече цялата концепция. Параван е задължителен да не се вижда тоалетната. Сега има параван, хубава камина с декорация, неща, които създават някакъв уют. Това спокойно може да стане картичка. Идилия. И най-много се гордея с бара. Аз направо ме заграбна. Харесва ли ви? Вероника? Уникален. Вероника, когато го правихме за теб си мислихме, да ти кажа честно. Знаехме, че ще го оцениш. Бара се набива на очи. Сега искам вие да ми изненадате аз, когато влезна в кухнята. Давайте да видим. Да не видя стария пак аспиратор на старите ми. Не. До последно. Ръцете ни останаха на... Много. Много. Моята маникюристка ще се самоубие. Нон-стоп се работиш. Оставам ви тук да разглеждате, аз се провличам и влизаме в кухнята да ми я покажете. Може да посрещнем шеф Манчев. Бонки, това твоята кухня ли? Не. Много хубава. Браво, бе! Да. Наистина съм изненадан много от това, което виждам. Признавам си. Истинска кухня. Преди беше бунгало. Сега си е истинска кухня. Като видя нержавейка в кухня и ми пълни душата и окото. Доста работа сте свършили, наистина. Благодаря на всички приятели, които помогнаха. Нов плот, нови плочки, нова печка. Браво, мивки. Бонче, какво ще правиш? Ще работиш ли? Да. Ще тичаш ли? Тичам. Много добре. Просто нямам думи, много съм развълнувана. Като видиш и специалния подарък за теб, съвсем ще се развълнуваш. Какво е това тук отзад? Това не е на баба печката, нали? Не е на баба печката. Това е професионална пицарка, която може да я използвате не само пици. Може да готвите в нея, може да правите хубав хляб, запеканки, изобщо неща, които българина обичат. Много съм доволна. Да ви кажа честно, с удоволствие ще готвя тук сега. Защото наистина това, което видях преди, бях малко потресен. Много усилия положихме, радвам се, че накрая ви... мъжка дума. Благодаря. Браво, наистина. Благодаря. Запретваме ръкави и почваме да готвим. Запретваме. Шеф Манчев има няколко специални предложения. Когато се намираме в този район, винаги първо трябва да познаваме района. Трябва да си знаем какво имаме тук. Цялото ти меню да е конструирано на това какво има в този район. Ще ви направя 3 разядки с използваните зеленчуци от района. Направил съм едни хрустини. Ако не успееш хрустини, едни малки тънки филийки, брускети, им ги даваш, стават супер. Като визия ястията също бяха страхотни. Когато презентираш по този начин, няма как да не ти се дойде. Сега няма как така искаш да го гребнеш и да го хрустнеш. Идва ли ти? Направо ми идва, няма ми. Хайде, гребвай.
Разядки от местни зеленчуци, поднесени с хрустини. Следващото нещо, което ще направим, е една хубава салата. Пак ще използваме зеленчуци от градината. Тиквички, патладжан. Само, че сме ги направили на скара. Зелени салати, различни видове. Вкусяваме го с един хубав меден дрес, който сме го направили с мед. Това на Вероника вкуса, да. Това на Вероника вкуса. Чесън няма да слагам, да не пада кръвното. Защото сложим ли чесън, кръвното отива. салатата. Вероника права за теб всичко. Салатата, дресинга, всичко. И тъй като сме използвали в разядката хрустините, взимаш прошуто и ги убиваш. Дори може само хрустините така с прошуто на тинейджерите да им даваш, защото те обичат. Свежа салата с гриловани тиквички и патладжан, поднесена с меден дресинг. Бонке, правиш дресинг, овкусяваш си салатите и по този начин ми даваш. Ти въобще не ползваш подправки, като дойдох. Да. Дори и сол не слагаш. Кажете, тук сол ни ядат. Ще се опитаме, ще се постараем, защото наистина е много вкусна салата, да я наложим и просто да избягат от традиционните салати, които се консумират тук. Следващото е пилешка роладина. Правиш ли такива неща? Не. Много е лесно. Взимаме си скаморца и сирене. Пресен босилек, малко чесън и сега го навиваме. Ето така. Хубаво е старавично баща да се работи, защото създава една хубава коричка. Може да слагаш тигана да ми помогнеш. Загрява и го слагаме да се върши. Роладината беше много добра. Ето, гледай. Красота. Ето така. Бонче, не е сложно, нали? Не. Аз съм направил неща, които знам, че можеш да готвиш. Нищо сложно няма в него. Пилешка роладина с каморца и бяло сирене, поднесена върху рататуи от зеленчуци. Нещо, което ще направя сега е клуб сандвич за тинейджери. Много детски рождени дни имаме тук. Супер. Мисля, че с това нещо ще привлече много младежи. Това за децата е прекрасно. И не само. Клуб сандвич, поднесен с свежа салата и пържени картофки. И накрая, подготвил съм едни пилешки крилца, които аз страшно много обичам. Слагаме ги в фритюрника. Смятам, че това нещо тук ще върви. Сега изваждаме си крилцата и вече тук може да ги овкусиме с терияки сос. Пак не ги кръщаваш по тайландски. На сладко-кисел сос. На сладко-кисел сос. Слагаш ги крилцата, ето така. Отгоре слагаш прас, ето така лекичко. Нищо сложно. Това е мезе за бира. Пържени пилешки крилца с сос терияки, поднесени с прас. Ще ги ядем ли тези неща, къде ги направим? Ще ги ядем, да. Добре. Това ми е въпросът. Ето, че стигнахме и до яденето. Това е любим момент в предаването. Всеки готвач, когато сготви, да дойде момента да го хапнем. Всичко това, което сме направили. Но преди да го направим, преди да хапнем, ще ви покажа две неща. Взел съм ви две книги с тайландско и мексиканско. Ще ви ги оставя. Ако нещо ви хареса, ще си запишете рецептите и ще готвите автентично. Сега ще ви покажа менюто, компактно, само от няколко страници. Има доста интересни нови неща. Ушите са останали. Заради Велин. Да е спокоен, че няма да губи клиенти. Много добре е направил, като и предложил меню и за тинейджери. Това е за учениците, които идват тук. Круасани с кашкавал и сирене и шунка, мъфини, имаме доналци, изобщо каквото ви хрумне. Неща, които може да ги правите без никакъв проблем и може да ги продавате. Нещо като училищна лавка, но с хубава храна. Искате ли да пробваме? Давайте. От кога чакам този момент? Без всичко беше много хубаво. Бонче, не така срамежлива ми. Хайде. Танче, къде си, Танче? Танче, ела. Ела, не се облизва само. Ела да пробваш. Танче, ще можеш да ги приготвиш тия работи? От всичко ще пробвам. От всичко? Тя цял ден се е пазила за този момент да си хапне. Не е лъжа. Много ми харесаха крилцата. Салатата също беше много хубава. Разядките, гаранция, че ще бъдат много поръчвани. Ще проверим на откриването кой какво ще му хареса. Така. Ще видим какви са реакциите на хората. Дали ще харесат интериора, дали ще харесат храната. Изобщо всичко това ще го проверим утре. Утре сме номер 1 вече. А утре е съвсем скоро. Предстои голямото откриване. До сега тук такова нещо не сме пробвали. Какво е това прошуто? Някакво сирене ли е? Да, бе, сирене. Такова, което расте на кокъл. И големият инцидент. 2 дена след голямото откриване. Нещо, което никой не е очаквал. Разбрах, че сте имали инцидент. Ти направо го пророкува, да ти кажа. Пророчеството на Манчев. Веднага след рекламите.
След като с помощта на Кошмари в кухнята, ресторант Талисман беше променен основно и от всякъде, дойде и моментът на истината – голямото откриване. Днес си предстои голямото откриване в село Градина, ресторант Талисман. Много работа свършихме. Променихме интериора, сменихме кухнята, сложихме транспаранти да се вижда, че тук има ресторант. Нямам търпение да посрещна гостите. Надявам се и гостите да го оценят, да го харесат. Аз съм сигурен. Щом ние го харесваме, и гостите ще го харесат. Смятам да се справим с тия хора, които са поканени тук, да останат доволни, всичко да е изпипано, не само да сготвим на 2 на 3, айди. В никакъв случай! Гостите трябва да останат доволни. Гоги! Добре дошли! Здравей! Ванка, какво ще кажеш ти? Просто нямам думи, не знам. Това е уникално. Много ми харесва. Много е различно, много е красиво. Всичко се е променило. А по-светло, по-приятно. Харесва ли много? Ние си идвахме и преди, а сега вече с удоволствие. Да видим и меню. Ами да го видим! Основното ще ни е свински медальони с гъбен сос и манатарки. И ще го поднесем с рататуй, който си го направила страхотно. Показах ти го. Рататуй от зеленчуци, има по-градински. Я ми извикай сервитьорите да ми обясни на тях минута, за да знаят какво правят. Таня най-вече ми трябва. Таня, Да. имаме зелени салати, поднесени върху печени зеленчуци, овкусени с пресен досилек. По-съкратено не го Добре, може. казвам. Зелени салати върху печени зеленчуци с меден дресинг и хрустини с прошуто. Разбрали го това? Хрустини. Хрустинито беше най-трудното. Зелени салати върху печени хрустини. Така ли? Зелена салата върху печени зеленчуци. Печени зеленчуци. Овкусени с меден дресинг и хрустини с прошуто. А другата сервитьорка да го каже, аз това не мога да го Защо кажа. не моето Защото момиче? не. Ами за салатата беше най-сложната думичка с прошото. Защо да не може да го Ами, запомниш? защото не мога. Добре, свински медальони с печени зеленчуци и сос от гъби. Така че го запомниш ли? Да. Свински медальони с печени зеленчуци. И сос от гъби. И сос от гъби. Абе, 3 неща не можеш да запомниш, бе. Обичат ли тирамису тук? Прави ли са до сега? Не. И за десерт имаме тирамису. Поне 10 пъти си ги повторих. Това са зелени салати върху печени зеленчуци с солет от прошото. Те сложни имена и ги объркват. Хрустини. Това е хрустина. Иначе може да се каже и солет. Нов език в градина. И нови специалитети. Зелена салата, обита в прошото. Дресинг, хрустини, прошуто. Всичко това, все едно говорим за Марс. До сега тук такова нещо не сме пробвали. Какво е това прошуто? Някакво сирене ли е? Да, бе, сирене. Такова, което расте на кокъл. На мен ми харесва, различна е. Тук ще идвам вече да ям. Всичко мисля, че им хареса много. Много ястие, свински медальони с печени зеленчуци и сос от гъби. Мен много ми харесва. Много вкусно. Готвачи се справя. Да изнасят ли десерти? Да. Едно съм в Италия и си ям там тирамису. Браво! Добър ден! Как сте? Вкусно ли беше? Да. Искам да ви представя Бонка. Бонка работи тук 7 години. Вие си я познавате. Готина е. С нея сме готвили. Също съм супер доволен, че се намирам в село Градина. Изключително съм изненадан от това, че видяха ни млади хора, които са ентусиазирани да направят това място, така че да се чувстват хората от село Градина перфектно и уютно. Наистина вложиха много, направиха чисто нова кухня. Обещаха ми, иначе аз нямаше да снимам при тях. Нали, Бонче? Много приятно си готви с шеф Манчев. Жалко, че за кратко време беше всичко. Много съм горда, че можах да работя с този екип. Ние създадахме изцяло нова кухня и изцяло ново заведение. Тръгвам си от Градина. Преди 10 дни, когато дойдох, на практика тук нямаше ресторант. Но сега вече има. Благодарение на младите хора, които са вътре и разбира се на нашата помощ. Дано хората го оценят. В Градина ще ми ядат пиле по-мексикански. Дали пък в Мексико не ядат пиле по-градински? Тук след хепи-енда обикновено нашето предаване свършва. Но не е и случая с необикновения ресторант Талисман. Случи се нещо неочаквано. Нещо, което накара шеф Манчев отново, за пореден път, да се върне в село Градина. Съвсем скоро, след празничното откриване. Разбрах, че в ресторант Талисман се е случило инцидент. Нещо, което никой не е очаквал. Направо не можах да повярвам какво ни се случва. 2 дни след като си тръгнахме е станал пожар.
Запалени са кухнята от фритюрниците. 3 фритюрника изгоряха, 2 хладилника. Аспирация, всичко, което е в дясната част на кухнята. Всичко е заминало. Практика цялата техника ни използваваме, когато имаме. Когато първия път видя кухнята, Манчев каза: вие ще изгорите в тази кухня, бе, тя ще се запали тази кухня, и точно така се учи. Неговите думи бяха някакъв пророк. Благодарение на това, че направихме целият този ремонт, ние спасихме кухнята. Спасило ни е това, че имаме плочки вече. Тъй, че това цялото заведение сега нямаше да го има. Идвам да им дам малко кураж. И разбира се, им носа много интересно нещо, което ще станат много доволни. Добър ден! Каква изненада? Какво правиш? Здравей! Разбрах, че сте имали инцидент. Направо ме изненада. Инцидент ти направо го пророкува, да ти кажа. Защо аз? Да, защото каза, каква е тази кухня, вие ще се запалите още като влезна. Да. И ако не бяхме направили този ремонт, наистина щяхме да изгорим. Успяхте ли да оправите сега и чистихте ли? Изчистихме. Цяла нощ чистим. С персонала през деня работим и вечерта работим, през нощта чистим. Отивам да видя с това, което съм ти донесъл. Сега да. Ай сега да видим. Мале, вие си изчистили всичко? Изчистихме, останаха разтопените хладилници. Това, че сложихте плочки, ви е предпазило от цялото. Абсолютно. Това е един фритюрник, докарах такъв обикновен да имаме, просто да можем да се справим. Нали, тъй като фритюрника явно ти е проблема, затова ти носи един нов фритюрник, воен, за да може да... Страхотен. Това ти е от екипа, от предаването, от нас. Направо съм трогнат. Да. Изключително. Благодаря много. Благодаря. Ставам, те искам да си налей, да... Сега слагам го, викам Бонка да пълни мазнината и да се подготвя вече. И страхотен. Бонче, ела. Ела ще бъде сега изненада. Страх ме от твоите изненади вече. Тя трябва да е добра. Той много. Оле. Шеф Манчев дойде, защото разбрали се, че сме имали пожар. Шеф ми направо е страхотен. Много се радвам, наистина. Шеф, спасибо. Няма вече да си с това малкия така. Тие като ги хакнат. Много му благодаря за това, че са причастен към всичко, което ни се случва. Със сигурност неговия подарък много ще ни помогне сега, в този момент. Такъв е животът. Поднасят и радости, и изпитания. Но аз съм човек, който е дошъл да си направи едно телевизионно предаване. Приемам го като кауза. И затова съм дошъл да ги подкрепа и да им помогна, за да тръгнат напред.